В принцип се стара винаги да дам обективни мнения и се радвам, че оправдах опет. Отново се оказах прав. Гордост ли да си капитан на България в първата победа на Швеция от 90 години? Винаги е била гордост да си капитан на България. Преди 3 месеца победихме и Холандия. Сега победихме и Швеция. Аз съм горд с тези футболисти, с които играя, и с този тренерски екип. Ще успеете ли да се възстановите до неделя? Предстои ви не по-малко важен и тежък матч. Ще бъде трудно, но то групата за това е 25 човека. Всеки един, що ме повикам тук, мога да не е гаранция, че тези, които днеска бяха на пейката, щяха да се справят по-лошо от нас. Така че има още един матч, така че мога да се покажат всички. Най-тъжното беше, че стадионът не беше пълен. Обясняваш ли си от тиня? И па се радвам. Показахме на хората, че можем да побеждаваме и големи имена. 50 години нямахме победа, 25 години няма, нали така, 20 години, 24 години гол, днеска 3. Радвам се, повярвахме си и показахме добра игра. Много бързичко по-обрано. Кара исторически гол за България, 24 години без попадение и отпуши най-накрая нашето нападение срещу Швеция. Еми да, радостно е, радостно за мен, но те статистика много не ме вълнуват, радостното е, че победих. А си казахте преди мача как трябва да излезете да играете срещу отбор като Швеция? Еми цяла седмица работим тактически, господин Хубчев не подготви добре и излязохме и свършихме работата. Всички във всяка една линия. Имаш ли доста? Еми как да ви кажа, не мога да коментирам съдята, но това е единоборство. Аз лично в Англия, в къде и да е, всеки един се дърпа за фанелката, се борят в наказателното поле. И не трябва да се свира такива доспи, но съдята явно е, си говореше тек на шведски. Не знам, италянец е, не знам какъв. Продължаваме да сме непобедени на домакински терен, но предстои тежък матч и също не по-малко важен срещу Холандия. Там какво да очакваме? Ще може ли да задържите? Това си говорихме и преди това, че слабост в националния отбор е, че няма два постоянни матча. Еми, ще е много труден матч. Както знаете, Холандия игра на Амстердам Арена. 55 000 са на стадиона. Всеки един матч. Аз съм играл там, но ако си излеземе компактно, се възстановим добре, мисля, че са възможни. Франция ги разби днес, не знам дали знаете. Франция е, как да ти кажа, най-добрият отбор, може би, в света в момента. Дали ще ги мотивира от друга страна, да се каже, нож с две острия? Еми, дано, да наведат главите малко и да си излеземе ние с дигнати глави и да ги бием.